И здравейте, пичове, здравейте. Аз съм Емина Станев и днес сме с малко по-различно видео, което показвам един нов сервер, или по-точно един нов roleplay сервер, който още не е пуснат, но е много як. По това, което виждаме и по което още разглеждаме. Ние сме става вътре и виждаме хората как изглеждат всичко, как вършат работата пичовете. Ето, да покажа ролята, не я виждате. Ето моите супер шеф на медици и плеер. Така че, това е хубав сервер. Сервер се казва EvoCity Roleplay, който е много як. Има различни неща. Ето тук Discord, долу в коментарите ще оставя линк. Долу в описанието ще оставя линк за този Discord сервер. Да влезете, да цъкате. Останалите за Discord сервер ще оставя линк, защото ако остава за... Просто няма IP още, защото чакаме и ние да пуснем сервер. Ето главен чат, има си OLX, хората имат си снимки от играта. Просто як сервер става и желая тези, които могат да играят ролплей и тези, които желаят да играят хубаво ролплея, да дойдете при нас, да цъкате, просто ще да се забавляваме абсолютно всички. Аз и Ники сме шефове на медиците и просто ще си изкарваме много яко, защото просто виждаме какво се случва в сервера. Ето тук си има правила, които трябва да спазвате. Просто хората се правят всичко възможно да е яко на вас и на нас и на всички да ни е яко. Просто госпожа са Ники е с мене, може да каже ако иска нещо да допълни към това, но просто няма какво да каже. Няма. Ето, който иска да играе, да дойде да играе и да уважава играчите. Ето го шефа най-готиния. Ето тук надолу. Моля да влезете, да цъкате, да се забавлявате, просто с нас да се забавлявате. Както казах, ние с Ник сме шефове на медиците и ще става и с нас ролплей, защото и ние сме яки за ролплей. Такива гаражи, оплаквания. Ето, за болницата има различни неща, примерно ето за болницата. Просто си е як сервер, няма какво друго да ви кажа. Това беше от мен. Бай-бай. И се чуваме утре, когато ще пусна стрим на Minecraft. Айде, чао-чао.